И така, здравейте, аз съм Алекс Долна Дебес, а това е Габче 023 и ще ви покажа няколко клипа, няколко трика, не няколко клипа. Добре, нека се сири първо. И аз мога трикове, но Габи не може да снима с това нещо. И само го представя. Вече снимахме 3 клипа, докато направим този видео, много свестен. Охо! Това ще е яко. Не са много трудни, да? Обаче е малко по-труден и е лебен черпак. Изобщо не са трудни, но все пак на 7. Да, сега изпаляме. Дали това не беше много лесно. Този баланс. Така че за 7 годишни възраст са си яки. Още един ще покажем. Охо, това беше яко. И това ли бяха? Не. Добре, още един последен. Да видим какво може. Да бъде най-хубавия! Сега... Я? Охо! За какво беше това? Много беше яко. И добре. Довиждане. Да, довиждане от мен, Николело, от ми, който тук ще падна. И да. Май трябва да слагам край на клипчето и добре. Довиждане.